Не, тръгваме. Традиция, всяко наше приключение започва от тук. Тук няма място, дай да не ги взимаме. Тук има още една труба. Върху доматите отгоре. Къмпинг Калино. Се пали лампа. Къде се пали? Моля? Къде се пали лампата, да знаме само? Ето тук пред това. Едно мисичко има. На тази или на тази? Ето тази, ето. Един крокодил. И какво? Няма гъска за вечеря. Кажи сега утре какво ще правиш? Да се заснеме за фонда. Мисля да се наканя, да опитам да се помъча евентуално, може би, едно барбекю. Какво? От нашата нова машинка за барбекю, която прави едновременно и ток, докато прави огън. Всички кюфтета. За протокола 12 септември. Да. Само не знам откъде ще намеря дървен материал, за да направя огън. Аз ще отида да ти отсека един бор. Можете да игнорирате факта, че се намираме на практика в гора, но аз не съм напълно убеден, че бих могъл да намеря дърво. С салфетки, мило, ако трябва, ще го запалиш. Много бързо изгарят. Или както се казва сета на ванката, мале, мале, мале. Мило, с банкноти. С стотачки. Това е пак отаря. Ти ме снимаш. Какво седиш?
отида да готвя. Айде. Че върме, нали? Върха на нашата класация е кой? Алино манастир. Боже. Няма Алино манастир. Алино лейк. Върха на нашата класация. Та-да-да-да! Къмпинг Алино лейк. Нали казах, че съм такъв сталкер. Живо ти я. Не разрешавам да ме снимат. Питал ли сте ме? Тук сме на диво. Законите не въжат. Ама къде е? Защо така ускорявате крачка? Чакайте, госпожо. Нали казах, че съм такъв. Ама госпожо. Изчакайте малко. Къде отивате? Хубаво ли? Айде да милуем, а? Мисля да се наканя, да опитам да се помъча евентуално, може би, едно барбекю. Мисля да се наканя. Ама, къде ще го слагаш? Защо? Малко се поуправи. Аз не знам какво направи дева. Крокодилът прави мъжки неща. Пускай ми. Много бързо ги обръщаш. Това е, че проблема е, че отдолу има огън. Намираме се на мястото на събитието на приготвянето на вторите кюфтета в нашия Van Life. Моля ви, споделете. Не. Моля ви, споделете за вашето наблюдение. Когато мъжкият крокодил, какво беше? Когато мъжкият крокодил прави нещо, то обикновено се получава. Понякога от 30-тия път. Но винаги се получава. Нека да заснемем сега вашата продукция тук. Твърдите, че това са вашите кюфтета? Нашите кюфтета, да. Кордонатек. Ето. Горе-долу Нещо припламна там. от страст. Горе-долу се получават като истински. Ето това тук трябва да го обърнете. Да. А каква е тази печка, моля, споделете? Това е много уникална печка, която има вентилаторче, което подгрява огъня, но същевременно превръща огъня в ток. Вентилаторче, който подгрява огъня. Да, обаче същевременно огъня трансформира термалната енергия в електричество и пълни батерията. Така че на практика, дами и господа, ако случайно сте в гората и нямате ток, но имате такова нещо, може да се напалите огън да се заредите телефона. С 2-3 шишарки може да си заредите телефона. Да. Гениално. Ето тук. Ето така се гори, вижте колко уютничко. Може да бръкнете вътре. С пръщели.
Иска ли се? Здравейте хора! Тази вечер реших да приготвя аз вечеря. Това е долна лъжа. Направих кюфтета. Набрали ги кюфтетата? Направих кюфтета, събрах дърва, запалих огън и ето сега виждате какви хубави кюфтета правя, за да има крокодила да вечеря. Ако не съм аз, крокодила ще яде само консерви. Леле, как не те да се наложиш като дърцаганин? Ама как може да... Кажи само откъде ги набра кюфтетата, от коя градинка ги наскуба? От едно дърво. И ето съда си тук и ги обръщам и след малко ще ги сервирам. Да. А кой запали огъня? И как кой запали огъня? Той така си беше. Така го намерихме. Добре. Забравила съм. Ку-ку! Малко суровички. Вечерна разходка из квартала. Ето тук е другото. Мило. Добро утро. Неделя сутрин. Събудихме се и малко е мръчко в времето. И може би ще си приготвим катуна по-скоро, за да не ни го намокри, ако завали. И след това ще отидем да ядем палачинки с гледка към язовира. Уи! Кажи сега. Казах, че По-силно чу. предлагам да въведем спортна дисциплина, скоростно събиране на бивак И разгъване. и разгъване на бивак. Какъв е норматива? Един оптимален бивак би следвало да се сгъва и събира за не повече от 10 минути. Максимум 15. За да бъде всичко лесно, мазно, леко и приятно. Ако бивакът ви не може да бъде сгънат за 15 минути и разпънат за 15 минути макс, имате проблем с оптимизацията, най-вероятно носите твърде много неща и платформата ви не е добре подредена. Аз звучам много професионално, Баси. Това ще спомогне за навременната консумация на просеко и прошуто. С извадени шезлонгчета и чашки с високи столчета. Само искам да кажа на драгите зрители, че този малък ван, ако не е оптимално подреден, е много труден за менажиране, обаче, когато е оптимално подреден, това е най-новата оптимизация. Масата е под шкафа и по този начин използваме не повече от 1/3 от леглото. Останалото може да бъде използвано за подредба на всякакви други неща. Така че съм много доволен. Уважаеми зрители, с това нашето излъчване от подредбата на Катун на къмпинг Алино Лейк приключва. Благодаря ви. Да, кажете, моля. Имаме да ядем палачинки, така че всъщност това предаване още не е приключено. Това беше пряко включвано от подредбата на Катуна. Прибирането на Катун. Прибирането на Катуна. До скоро. Жив крокодил, сега ще ядеш гадна вкусна баница. Да, крокодила ми предложи палачинки за закуска и ме Излага. обеща да не закусвам любимото мюсли. Ето ги палачинките. Всъщност палачинките са баничка. Къде отиваш? Крия се от срамна как те излагах.